И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Дешаровичи, тук с мен е Ниха и днес играем... Здравей! Здравей! Здравейте, хора! И днес играем Bedwars в сервера Fair Games. IP, ако не забравя, ще остава в описанието. И дано да става фана. Ще има линк в описанието. Към IP в описанието, бе. Дай. Ох, боже. За първи път му е да участва в клип. Да, бе, не за първи път. И в други клипи съм участвал. Ама не... Ние бяха за тренировки, а не за качване. Да, бе. Ама аз съм участвал и в други. На други хора, различни. Колко абоната имате? 15 000. 15 000 имате. 10 000 направо. Добре, ай 10 000, излъзах. Хора, вижте какъв хак, бе! Вижте какъв хак! С ръка ми взима по 5 сърца! Въй, Аре, изнасилвайте го. изнаселете го. Флай! Флай бай, няма такива. Има само. Кой ме трепи, бе? Цецо. От Монтания. Някакъв магиосник ме трепеше. Риперони. Мадафони, не идвай на средата. Да идвам. Не! С 19 год. Аз си взема лукче. Да, ти. Локче. По-хубаво да си вземеш броня и такива и лапета да си вземеш. Айрон Sword, брат, си вземи. Той е 8 голд. Знам. Аз отивам на средата. Зелена овца ме бие. Убих зелена овца, дами и господа. Тя се казва зелена овца. Доста яко име. Исусовете ме бие. Зелените завзеха Исуската база. Някакъв се подхозна и падна. От тук го виждам. Не! Някой взима тайрана. Няма да ме бараш. От мястото да ме спиеш. Махай се от тука. Махай се, куче! Махай по Аз ти на куче. средата. Още една ми трябва. Още една, дами и господа. Дами и господа, вижте! Вижте! Дами и господа. Какъв хакер аз увидях. Тралала. Ла, правня. Не обичам. Че, къде не е ли гото? Ами там някъде. Там някъде. Къде е това там някъде? Тук има стълбичка нагоре. Рип. Те се е запушили просто. Човек Да. правя килчета, изи килчета. Рип. Пеперони. То е хак. Рип. Ето. Виж какво става в чата. Пеперони. Виж в чата какво става само. Вой. Какво става тук, брат? Навсякъде виждам червено и зелено и синьо и такива неща. Рип. Пеперони. Ой! Рип пеперони. Рип мадафони. Не имах пънч на лъка. Айде, Исусе, айде. Стига си, бе. Айде, Исус падна, айде. Да не умря, бе. Слабаче. Мъкни, бе. Няма пък. Който не може да играе така, му викам слабаче. Слабаче. Слабак. Слабак. Имат лък, да знаеш. Нека има да ти иска. Дали мате. Терористи! Fuck you, bitch! Терористи карат с 300. Терористи карат с... Ила ти дам един много готин час плей.
Няма никой на нашия остров, че аз съм сам. Сигурно сега ще ме убият, я бъзъкам, аз съм много добър, така че ме убият. Елай ти чест плейче, да не си купуваш. Някой идва и ти го взе. Да, бе. Някакъв червен идва. Я бъзъкам. как веднага се обърна и тръгна да... Едно злато. Не ти достига. Сега. Сега ще влезе. Аз имам 13. Аз имам 14 айрон. Ай, той я е виж какво държа аз. Самари. С кирка. Виж каква кирка държа. Не е обикновена. Я виж диамантиньор. Аз ще дам по-хубава, ето че. Ти надрусал ли си? Това е по-хубава. Е в честа. Да, не съм. Те са брони са моите. Не, бати. Бате, аз те обичам. О, една стрижичка. Ох, благодаря ти. Това е доста за мен. О, щях да падна, човек. Що не мога да играш? Чек, вземи си малко брони, ти ще умреш те, бе. Ела ти дам меч. Аз имам айрон. Тогава и аз ще купя. Имам и диамантена кирка. Не ме бе, твоята мъда. Чакай, тук пък 6 голд. Отде го намерят ти, бе, аз нямам 6 голд. Аз трябва да бегам Аз от имам. тук. Чакай, ще се ме цепнат. Ще ме цепнат. Гледай го, нашия хищ не може да стреля, брат. Еми само ми пречи. Абе ти стрели неговите ме. Ау, цепна го. Аз бегам. Ма изтрачка. Ви. Чото. Дай го на мен то съгледа, да пробвам и аз да целна малко. Не. Ще го върна, обещавам. Ма не сега. После. Да, аз. Не го искам сега, аз правя пъти да не натрепя, да не накилват. Като кученца. Цепна го. Ти цепна, май. Някакъв идва. Искам аз да го убия. Но сега Хора, вижте бебе в клипа. клипа. Бебе торве. Има хакер, бе, момче. Човек, аз го стрелям. Човек, аз го... Ще бутна! Виж къде е отиде се виж човек! Виж къде беше! Да, ето. Кой Е, за тебе! Направи по-голямо. Факел! Човек е така да не те бутне. Пъй се една, ще искам да направя път, човек. Много шибан това. Не такава, брат. Чакай. Зеления да го стреля, бе. По-отвън, къде имаме повече място, е така. Опа, чакай. Ела ми, бе. Паднах! Рип. Дай ми диамантите, бе! Нямам диаманти, бе. Човек. Дай ми диамантите, бе! Абе, значи, за какво е толкова стъп? Ще го бутна! Той е хак. Верно, бе, че той е хак. Чек то, ако не са махнал тука. Ама човек, те имат хак, бе! Аз го стрелям, той не го бута. Ето Шевролет. още един. Аз го целих, той нито се подпалва, нито нищо. Щях да падна, човек! Добре, че нашия направи. Аз умирам на 100%! Давай, бягай! Йоп! Човек, ще бъде! Прикри се! Чак много сме добри, бе. Ама брат, гадното е, че те могат да си ходят там, защото имат много готини. Гледай го, то зеления искам да го убия, ама не мога. Ма те имат хак. Ето, Добре, кога ще го оцели. Оцели хака! О, аз съм велик. Оцели или губи? Не го убих, но го оцелих. Кой искаш? Знаеш какво? Ела да убиеме това на средата къде е. Искаш ли? Ако искаш да Той е умра. слабак. Искаш ли?
Да, Тия на Golden Apple. И да ги убиеме. Ничек, не сега. Аз отивам първо да се взима таковато. Аз забравих кой щях се взимам. Чай малко, кой щях се взимам? Ела на средата, ако искаш. Чек, имаш ли голд? Не, ела на средата. Добре, изчакай, не мога са. Още не мога, щях да си купувам. Да, блокчета щях да си купувам. Изчай малко. Ето, стакове нещо. Тия зелените са бати на помпаните. Човек! Щяха да бутат нашия. Хора, надявам се да ви харесват клипчетата, които правиме. За вас. Да. Добре, и чакай. И давай! Тон. Хора, аз умрях. Мими, това беше от клипа, хора.